Привет. Привет, привет, здравейте. Тук вас виждаме. Не. Добре. Давайте да вижте да ни Вики Анката гръмна веднъж. Не бяга от тук, бе, търси. Не, Ето, Снимай. Снимам. Дай да рече Вики поведнъж да такова. Не, поведнъж ще се ми обещали да думата слуша. Аз тракай. Щакам, не, снимам на камера. Чакай да чулига да къде са. Децата, децата. Я не знам къде са. Кой ще се дал? Това ще спогойте всичко точно. Виж какво капа има. На чучарка. На чучарка капат. Добър, иска шепка. Зато ми малко вода да че. Ще да карам, че светлина без светлина не мога да... Компромати прави. Компромати. Пуснеш от Германия тия работи. Искам точно ма... Давайте една бебешка набързо, че ми трепера всичко. Бебешка ли искаш? Кои часи са? Дай чакам. Аре бе, стига, караме коя. Опа, Няма жена бебешка. къде са нашите шулигата? Анди бе, Вики! Те фанаха. Пачо? Пачо, Анди и Вики фанаха. Събава, тръгвам полицайите ме връщат. Това го спирам, значи. Ама иска бебешка.